И така, да направим едно резюме. Какво направихме с макара Shimano Vanford 4000? Макарата оригинално е с 7 лагера. 2 са на короната, 2 са на пиньона, един е в ролката, станаха 5 и 2 са в ръкохватката. Ние добавихме един лагер в почпулния възел, един лагер в гайката, още един лагер в ролката и 2 лагера на безконечника. 7 и 5 станаха 12. Като кинематична схема този Vanford е равен на Shimano Stella. Естествено, материалите са различни и това не е Stella, но може да кажем Vanford Stella Mod. И така. Това е максимума, който може да се направи на тази макара. Честито на собственика. Стиляне, да почерпиш.